Можете ли да прецените коя от тези снимки е реална и коя е създадена от изкуствен интелект? Тази задача става все по-трудна. До голяма степен сме свикнали да виждаме изображения, обработени с компютърни програми. Някои хора използват Photoshop или филтри, за да качат по-интересна снимка в Instagram профила си. Други пък споделят забавни изображения, които обаче понякога изглеждат нереални. Обикновено причината е, че са създадени от изкуствен интелект. Има няколко начина, по които, поне за сега, можем да ги разпознаваме. Изкуственият интелект вече позволява създаване на най-различни изображения. Общо взето, каквото си пожелаем от него. Всичко се случва бързо и лесно. Изкуственият интелект е обучен да използва огромен набор от изображения, за да създаде онова, което искаме от него и то да изглежда максимално правдоподобно. За сега обаче, той не е перфектен. Затова и има издайнически грешки, по които можем да установим намесата му в някое изображение. За целта обаче трябва да се вгледаме внимателно и да научим кои са онези неща, по които можем да го разпознаем. На първо време е добре да обърнем малко повече внимание на това какво виждаме на изображението. Дали това наистина е реален човек или случка. Нека разгледаме тези две изображения на момичета, които се забавляват на купон. Виждаме усмихнати хора, които може би танцуват или има някакво движение. Когато обаче започнем да оглеждаме внимателно, виждаме, че на едната снимка момичето има повече от 5 пръста, а на другата виждаме нещо като ухо, което не е на мястото си. Да, тези снимки са създадени от изкуствен интелект. Илюстрират и една от основните грешки, които изкуственият интелект допуска при детайлите в човешкото тяло, като ръце и уши. За много снимки ще разпознаете, че са дело на изкуствен интелект именно по това. Например, тази, на която папата е облечен в яке на Баленсиага. Виждаме, че ръката му е в неестествена поза. Вместо да държи чашата, е заключена около нищо. Забелязваме и проблем в едното му око и стъклото на очилата му, което сякаш се слива с лицето му. На друга подобна снимка пък, папата има само 4 пръста. Изкуственият интелект не е перфектен, но някои от изображенията, които създава, са твърде перфектни. Именно това ги разобличава. Вижте тези снимки. На пръв поглед не са нищо особено. Когато се съсредоточим обаче, забелязваме, че светлината и отражението на кожата изобщо не изглеждат реални. Дори в най-обработените снимки все пак остават някои елементи, които да показват, че срещу обектива е стоял истински човек. Тук не се виждат порите на кожата, дори косата и очите приличат повече на анимация, отколкото на истински човек. Друг въпрос, който можем да си задаваме, когато видим някое съмнително изображение е: това възможно ли е да е истинска ситуация? Например, тази снимка на Махатма Ганди, която той изглежда си прави сам. Лесно можем да си кажем, че едва ли Ганди си е направил това с селфи. Същото важи и, например, за тази котка. Уж отмъкнала рибата от човека, който я гони. Ако някое изображение ни изглежда съмнително, има редица инструменти, които засичат манипулирането от изкуствен интелект съдържание. Не всички от тях обаче са достоверни, затова не бива да се доверяваме безрезервно. Докато генераторите на изображения с изкуствен интелект все още допускат грешки, е добре да сме на щрек за обичайните такива. И както с всички твърдения, които ви попадат всеки ден, поддържайте здравословна доза скептицизъм.